кои са най-интересните и най-мащабните строителни инвестиции у нас и как можем да ги управляваме с помощта на експертите в сектора. Това ще научим сега от архитект Виржиния Николова, която е управител на Конструктив България. Здравейте! Здравейте! Звучи доста интересно. Доколкото разбирам, всъщност, чрез вашата нова програма, всички ние, които сме потенциални купувачи на имоти, можем да бъдем и съинвеститори, така ли? Точно така. Нашата програма за управление на строителни инвестиции представлява една форма за ранна продажба на недвижими имоти на цена близка до себестойността на строителството. По този начин компанията акумулира капитал за изграждане на сградата, а нашите клиенти защитават и умножават финансите си. Нашите клиенти могат да закупят както недвижим имот в съответната сграда, която предстои изграждането, така и част от недвижим имот. Затова инвестицията за вложения сме определили като минимум 10 000 евро. По този начин, те закупувайки недвижим имот, могат да изберат или да го запазят за себе си, за бъдеща експлоатация или за дом за живеене, или да го продадат заедно с другите недвижими имоти, които ние ще пуснем на свободният пазар по време на строителство на сградата. Важно е да се отбележи, че по този начин се реализира само продажбата на част от сградата. Другата част от сградата се реализира на свободният пазар, на пазарни цени, когато започне строителството. По този начин ние защитаваме инвестицията от евентуално непрогнозируем ръст на инфлацията, за да можем да отговорим с пазарните цени, съответните и продажни цени на самата сграда. Също много важно да отбележа, че още самото начало клиентите ни стават собственици на част от идеална част от парцела. Това е и тяхната гаранция. Тук точно е разликата с платформите на споделено финансиране, защото по някой път клиентите ни правят връзка с тези платформи за споделено финансиране. Много е важно да отбележа, те стават собственици на недвижим имот още в самото начало. Още самото начало стават собственици. Точно така. А всъщност кога стартира програмата и какви са впечатленията ви до момента? Вероятно имате такива вече. Да, програмата е стартирала още преди 2 години. Сега така забелязваме един доста сериозен ръст. Нашите клиенти главно са хора, които искат да закупят недвижим имот. Въпреки, че позволяваме закупуването на част от недвижим имот с цел инвестиции и реализиране на определени дивиденти, повечето хора намират тази програма като възможност да закупят жилище на достъпни цени. А всъщност, кои са първите проекти по програмата и в кои райони са те? Първите проекти са в квартал Левски и квартал Дружба. Държа да отбележа, че работим в развиващи се райони, в които ние постигаме едни много добри параметри и себестойността на строителството. Тъй като са развиващи се райони с голям потенциал, все още цената на земята е по-ниска, което е основният фактор за цената на недвижимите имоти в момента и въобще винаги в София. Това е бил основният фактор. Районите, в които инвестираме, все още нямат изградена инфраструктура, а инфраструктурата се изгражда заедно с сградата. По този начин правим една много хармонична среда, тъй като се стремим да вземем повече парцели в дадена локация. А обикновено колко протича във времето целият процес? В зависимост от офертата, всеки един имот има процедури, които трябва да се изпълнят за този имот, така че за всеки един имот ние даваме конкретна оферта. Обикновено от порядъка на година-две започва реализацията на обекта. Тоест в момента, в който сключим примерно с вас сделка за даден недвижим имот, парцелът е в процес на проектиране. След около година се започва проектът, инвестиционният проект е готов, се започва строителството и можем да продадем вашият недвижим имот. Така че вие след година може да вземете вече и първия си приход от вашата инвестиция. Но всеки имот е различен, защото имат различни процедури за решаване. Искам се да поговорим малко и за всъщност средата в момента, която бих казал е доста динамична на жилищния пазар. Всъщност, кои са така най-големите предизвикателства при предприемачите в сектора в момента? Това, което се очаква да кажа, са цените на строителните материали. Те са наистина сериозно предизвикателство предприемачите. В момента наблюдаваме едно успокоение. Но по-сериозните задачи, с които ние се сблъскваме, са всъщност процедурите
процедурите към даден имот, нестабилното законодателство и тълкуванията на нормативната уредба. Това не е предизвикателство за момента, не са проблеми, които в момента се сблъскваме. Те винаги са стояли пред строителният предприемач и затова по-привлекателните парцели са точно такива, които, за които може да се вземе виза за проектиране веднага без допълнителни процедури. Казахте квартал Левски, квартал Дружба в столицата. Да. Предполагам, има и други развиващи се райони, които те първа ще влизат в програмата. В момента работим и по няколко южни райони, но не са готови инвестиционните програми. Когато направим анализ за парцелите, сключим сделка с собствениците, тогава отваряме инвестиционната програма и започваме самите продажби. Имаме хора, които имат интерес към определен район и знаят, че работим по няколко парцела в този район и изчакват да ги отворим инвестиционните програми. Архитект Николова, можем ли да кажем всъщност така, като статистика, като процент, всъщност кои са най-така желаните имоти? Казахте вече, че повечето ги купуват не с толкова с цел инвестиция, доколкото разбраха, за лично ползване, нали така? Да. Но какви са така като средно, най-търсения имот, какво представлява? Най-търсеният имот в момента, в зависимост от локацията, но се измества фокуса към жилищен имот. Към жилищен имот. Да, наблюдавахме едно пред годините, едно голямо търсене на едностайни и двустайни апартаменти с цел отдаване под наем, но в зависимост от района, в момента се измества фокуса към имоти за живеене, т.е. по-скоро тристайни апартаменти. Когато сградата е предназначена по-скоро за живеене с повече тристайни апартаменти, тогава и желанието на клиентите ни да закупят този имот е по-голямо, защото се притесняват от едно текучество на наематели в самата сграда. Но за всеки район е различно. Особено парцели близки до метростанция. Има огромно търсене пак на едностайни и двустайни, именно с цел отдаване под наем. Очаквате ли да има някаква, макар и плавна промяна през следващите няколко месеца в обозримо бъдеще, до края на годината, да кажем, на пазара? По-скоро в началото на годината се наблюдаваше един застой, нали, обективно покрай световните събития, които се случиха. Хората някак се изпаднаха в една лека парализа, какво ще се случи, изчакваха. Не е липса на капитал, капитал има, просто изчакваха как ще се развият събитията. Но в момента наблюдаваме едно успокояване на пазара. Хората, които и нашите клиенти, които са решили да закупят недвижим имот, те търсят определен недвижим имот. И в този ред на мисли, стават ли с годините по-претенциозни клиентите в добрия смисъл на думата? Стават не само по-претенциозни, а и по-образовани. Клиентите имат много интересни въпроси, конкретни въпроси. Дори някои въпроси са и предизвикателство за нас, което е добре, защото потиква към по-голямо развитие в нашите среди. Тоест ние искаме да отговорим на техните очаквания. В този контекст ще отворя една скоба. Финансовата част на нашия продукт е много важна, но много важно е какво стои зад тези финанси, продуктът, който ние създаваме. Тъй като сме архитекти, за нас от първостепенно значение е това, което създаваме, качествата на продукта. Затова създадохме, да го кажем, една нова концепция. Преди години се появи така при нас едно съмнение дали средата, която проектираме, отговаря на начинът на живот на хората от 21 век, така да го кажа. Общо взето доста време средата не се е променяла, а нашия начин на живот се е променил. Когато продаваме недвижими имоти, ние си говориме с нашите клиенти и много често получаваме споделяне, че дълго време не намират дома, в който биха искали да живеят. Ние ги разпитваме хората, нали, какъв е проблема, какво очаквате от вашия недвижим имот и те не споделят елементарни битовизми, с които се сблъскват. Преди повече от година, може би две, нашият колектив на Конструктив България, започнахме изграждането на една нова концепция за средата, която обитаваме. Направихме множество анкети, направихме множество проучвания за различните хора, социалните среди и създадохме така, както ги нарекохме, трите принципа на Конструктив.
За тях ще говорим в малко по-късен етап, когато първите сгради станат факт, те в момента се проектират. Издайте ни поне един. Да, те се проектират в Левски и в Дружба. Първите ни обекти ще бъдат изградени под тези три принципа на конструктив. Първият принцип е функционалност. Когато хората много често не се замислят, но когато им обърнем внимание с проблемите, с които се сблъскват, става ясно, че в средата, в която обитаваме, тя не е приспособена за нашия начин на живот, който искаме. Съвсем елементарни са нещата, с които се сблъскваме, но те ни създават една непрекъсната тревожност, като се приберем вкъщи, къде да си оставим колелото, къде да си заредим колата, нали, това е другата тенденция за електроавтомобили, как да прекараме захранване на електроавтомобила, мазето ни е в другият край на ако въобще имаме мазе, нали, на сградата. Често проблеми, много важни всъщност. Да. Складовите пространства са на минимума. Реално хората, когато са купуват недвижим имот, не си дават сметка колко много неща трябва да в складово пространство и започват да се използват гардероби, те се сблъскват с тези проблеми. Това създава една постоянна тревожност и постоянна хронична умора у нас. Втория принцип е генетика. Има много фактори, които са генетично заложени в нас хората, които ние имаме естествена потребност. Ако можем така по-простено да го погледнем, реално ние сме един вид, в който се нуждае от една своя естествена среда за живеене, която я нямаме. Третият фактор е екология. Генетика и екология са тясно свързани фактори, но се постигат с различни методи на проектиране. Средата, в която живеем, неминуемо е изключително мръсна. Това говорим всеки ден, но реално действия не се случват, както и от държавни органи, така и от на битово ниво. Не защото не искаме, а защото средата не ни го позволява. Първите комплекси ще бъдат изградени с фотоволтаични системи, с възможност за лесно разделно събиране на отпадъци, резервуари за дъждовна вода и ред други, които ще ги представим с първите проекти. Със сигурност ще е интересно. Искаме си да поговорим още малко за екологията, защото да. Именно екологичната част всъщност може би става така един от най-сериозните приоритети от тук нататък, на, както на национално ниво, така и сред да. Компаниите, сред бизнеса, разбира се. Екологията е много важен фактор. Може би звучи вече и банално. Постоянно се говори за екология, нали, за чистотата на средата, но реално ръстът на автоимунни заболявания. Наред други здравословни проблеми именно от това. Фините прахови частици, които постоянно, нали, слушаме колко над нормата са в София, са защото, не толкова заради колите, а защото липсват затревени площи. Тоест всички тези площи, които са незатревени, са кални, по които ходят хората, колите паркират, това са фини прахови частици, които се вдигат в атмосферата. Колите, ясно, автомобилният трафик също е сериозен замърсител. Искрено се надявам тенденцията на придобиване на електроавтомобили да стане все по-силна и повече хора да могат да си го позволят. Истината обаче за електроавтомобилите е, че много хора могат да си го позволят, но нямат условия където да ги съхраняват. Проблемът с електрическите станции в гаражите наистина е сериозен. Особено съществуващи сгради, ако трябва във всички паркоместа да се електрофицират, мощността ще се вдигне толкова много, че ще се наложи да се изгражда трафопост в някой от тях. Тоест тепърва предстои много работа, за да постигнем. Да, и мисля, че трябва да се помисли на малко по-глобално ниво. На държавно ниво, може би, също така. Не само, защото това не е само работа на бизнеса, разбира се. Архитект Николова, казахте преди малко, че всъщност, доколкото разбрах, обратната връзка е много важна с клиентите, всъщност, за да се получат нещата. Кои са така първите, най-основните, които в момента ви хрумват, например, виста въпроси, от които в момента, в днешния контекст на времето, в което живеем, ви задават клиентите? По-скоро свързани с екологията или по-скоро тези битовите неща, за които споменахте? Къде ще е мазето, къде ще е тавана? Да, нашата анкета, която създадахме, имаше около 30-тина въпроса, които бяха както и за битовите проблеми, така и за екологията. Оказва се, че много от хората не могат да си представят или по-скоро не се замислят, че всъщност тези битови проблеми имат решение. Те казват, да, такъв е,
това са жилищата. Реално ние проектантите проектираме това, което се купува, клиентите ни купуват това, което се проектира. И сме влезли в един омагьосан кръг, в който трябва някъде да се разчупи. И отговорите бяха много е хубаво, ама дали ще стане. Това бяха масовият отговор на нашите анкети. Екологията е, да го кажа, на младите хора е по-голям приоритет. Те все още не се замислят с битовите проблеми, защото много голяма част от тях нямат семейства. Когато сформират семейство и се появят децата, започват да се сблъскват с проблема къде да сложа ролерите, скейтборда, колелото и хилядите други неща. Но когато им обясним колко е важна функцията на едно жилище, те започват да разбират. Клиентите ни са изключително интелигентни хора, които наистина имат правимо взаимно обратна връзка на техните проблеми и нашите решения. И последен въпрос. В момента най-апетитните райони за инвеститори и за потребители, и за клиенти всъщност в столицата, кои са именно развиващите се ли, за които говорихме преди малко? Това е много интересен въпрос. В момента се появява една нова класа, да го кажа, която е от млади хора с възможности. Те не робуват на предходните мнения на предишните клиенти, нали, централен район, южен район, това не е за тях важно. За тях важно е качеството на продукта. В момента развиваме един по-голям комплекс в Дружба с изключителни параметри, изключителни функции, които ще го представим съвсем скоро, в началото на следващата година. И реално имаме обаждания точно такъв тип клиенти. Млади хора, които искат в техният имот да има тези параметри. Този имот е в развиващ се район, в малко по-да го кажа края на жилищен район, но това не е важно за тях. Голяма част от тези клиенти са в IT сектора. Те обичат играчките. Те искат да си купят гараж, в който да има място за голяма кола, естествено електроавтомобил, гаражно пространство за 3-4 колелета, за мотор, каска и много неща, които трябва да им се намери място. Мога да кажа една от хитринките, които ги вкараме в проектите, така нареченият хоби шкаф. Всеки човек има на хобита, които се разтоварва, се чувства добре, но не ги практикува поради липса на условия в жилището. Или предпочита да няма конфликти в семейството за тези неща, които му доставят удоволствие, които трябва да ги съхранява някъде. Един прост, например, като обичаме да ходим на риболов, обаче няма как да качим тъкъмите в апартамента, по-добре да не ходим на риболов. Да. Обичаме да гледаме телевизия, обаче детето, всъщност исках да кажа за хоби шкафа, но се прехвърлих на една друга тема. Това също е много интересно. Да, много хора обичат да имат хоби за рисуване, фотография. За тях създаваме така наречените тип кабинети, работилнички извън жилището, които също са могат да се закупят на тази достъпна цена с инвестиционната програма. И реално те се чувстват щастливи, те се чувстват добре, защото могат качествено да разтоварят. А именно да. Това клиентите да се чувстват добре, всъщност е най-важното, защото носи удовлетворение както на вас, така и на тях, разбира се. Мисля, че... Да, тук мога да кажа, че стигнахме до един момент предприемачите да се състезаваме с луксозното строителство и различни степени лукс, супер лукс. Реално хората имат нужда от добра среда за живеене. Точно така. Благодаря ви и благодаря ви много за този разговор. Сигурен съм, че сме били полезни. Беше интересно. Благодаря.